така. Това е професионално снимане. Значи 2 часа и половина по-късно включихме играта. Опа! И той ще щупи нещо. Здравейте, здравейте и добре дошли. Чакайте, къде му е камерата на този горе в небето? Добре дошли в днешното видео, където ще играем една игра, в която ще бъдем фризьори и татуисти. Освен това има още 3 глави, които обаче може би малко по-натам ще ги играем. Освен това ще направим раздаване на играта. 1.80 мизерни, чакай малко. Ако си свалят яцета ще се вижда по-добре. Дали? Дали? Има някаква малка разлика. Бе, една глава и... И ще приключи курса. Та-да, вие ако желаете още подобни игри, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Наистина, трябва да харесате, защото той може да потвърди 2 часа и нещо се занимаваме с това нещо. Скоро, може би, належава 2 часа и половина. Да, да, направо се измъчихме. Добре, сменяй сцената и да започваме. Освен това, линк към играта ще успеете да откриете долу в описанието. И предлагам да започнем с фризьорските услуги. Като ще постригваме Фокса. Не знам дали му казах. Мене ли? Саши, това не ми харесва. Саши, го оставим плешив. Не, трябва да стане. Как се взима снимката, бе? Не знам, ти ще кажеш. Взех я. Добре, трябва наистина да го направя плешив. Това не ми харесва. Бога си взема. Мога да те боядисам. Ще пропусна. Абе, докато е звирал очевата, мога да си правя каквото си искам с него. Така ли? Добре, това го взех. О, не бе, не! Пръстаме те! Добре, стига толкова. Взимаме ножичката, господин Фокс. Ножичка? Добре. Да. Кръц, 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 кръц. Това е държа главата. Това тиха, не струваш. Ле. Е, гледай, какво добър? Мога ли вежите? Да. Не, не ми дава за жалост вежите. Вежите, но далече. Така. Какво правиш? Остай ме е така, мисля, че е така съм добре. Да. Не си да го рязах. Брадата, искаш ли? Ти ако ще ли можеш да... Окей. Мале, ще го оставя целия без нито един косъм. Да, ти ставаш професионалист тук. Първо ще махнем с ножичка, а после и с машинка. Ще не го остави, остави го е така. Виж, мисля, че косата му в момента е перфектна. Нали? Абе, толкова човек не става вибратор, бе, не спира да вибрира, какво му става? Виж, може да местиш стол обаче. Не бе, не взимай ножа, ще го убиеш бе! Абе, тоя нож ми бяга. Ти даже изпускаш ножа и искаш да го взимаш. Ще законам! Не, пипай. Не. Не бе. Ох. Наистина ли ще го оставиш плешив бе? Гладичък Фокс. Той брадата трябва му е глад. Е така. Андрю Тейт. Жена му няма да го познае тоя маняк. Андрю Тейт буквално. Топ G! Вежите мога ли? Не, осим ги. Добре. Поне едно място. Опа! Да. Наистина пипнах коса обаче. Да не ти извадя окото без дискам. Ще се опитам да не става. Пич, моля те завърта! Сложи си очилата му! Тя? Да. Не. Добре. Боц! Ще кикаш ли? Мести му го. Да, чакай, ти как ще... Мога да го завъртя. Можеш ли го бутнеш надолу? Еми аз се опитах да му дръпна главата надолу, ама... И така става. Нали знаеш за какво е време, чакай. Не! Така... Не, изтървах го. Да, много... Мога да го суша. Със сигурно свършиш много работа. Добре, определено играта си заслужава, обаче инсталирането е адски трудно. Така... Добре, още съвсем малко и сме готови! Професионалист, да? Така, finish line! Трябва да го задържа. Yes!
Та виждаш ли отдолу, ако му забравих? Опа! Та, няма да го гледаш. Няма значение. Да, си трябва да я поеди, съм зелено. Ооо! Добре. Аз имам един въпрос. Да? Защо изобщо вече е в оранжево? Кой спа... Виж косата в момента. Ами не знам, обаче... Гледай са. Защото си готино, ще ти подаря едни очила. Ехе. Чакайте, как беше лайкчето за това? Лайк! Никога не съм боядисвал. Какво трябва да направя? Да взема зеления цвят. Предполагам, има логика. Така. Да. И не го изпускай, ако може. Обаче... Ооо... Дали не е момент да и боядисваш вежите, а? Дали не е перфектният момент? Най-перфектният. Зелени вежди. Еба ти готиня тунинг ти направих. Не. О, между краката? Да. Да, така. Бутай. Абе, искам да ти завъртя главата, бе. Не, ако може, не моята, не едната. Да. Не мога да стигна. Оп. Абе, така, айде, завърти с това. Чакай малко. Така. Опа, да. Не, аз съм роден за фризьор. Опа. Малко избягах. И останалото трябва да е черно. Това ли е черното? Не, отгоре. Да. Ще не направиш розова? Няма да е доволна. Малко май отиде къде не трябва. Няма значение. Мали. Абе, тази ще има бакенбарди, бе. Къде, бе? Не виждаш ли? А, да. Много ли ти е кеф? Не мога да я стигна от Фокса. Така. Мале! Направо е идеална. Мога ли да направя нещо? Мислиш сега момента да обръснеш. Не. Трябва да е доволна жената. Че ние ще станем най-добрия фризьор, гледай са. Гледай едната бръна, тя наполовина е черна. Окей! Как окей, бе? Защото вежата ти е наполовина черна. Виж това какво трябва да направим. То сериозно. Така. Какво ме караш да гледам в момента? Ми не знам. Обаче... Ей така. Да. Малко и очите. И очите, да. Този цвят е, нали? Надявай се. Това отстрани трябва да бъде обръснато. За ушенцето, а така. Да. Опа! Мале, мами, златен! Перфектно, не да? Добре, това останалото трябва да бъде обръснато. Само за 500 хиляди, ако се боядисваме и двамата така, аз ще пропусна. Днес това ще ми бъде по-лесно, гледай. Малко май отрязах къде не трябва, ама... Добре. Да кажем, че ще е доволен. Той дали не искаш това да му е боядисано? Не, бе. Искам махна това, бе. Тъпо, бе. Малко. Да. Почти. Той отзад не го гледай. Равно е. Да. Така. Ушенцето и него. Брада. Брада не трябва да има. Обърни се. Това трябва да го махнем. Мустака. Само мустака внимай. Да. Че после май не може да го поженим толкова бързо. Да. Ушите ми точно така. Здравей. Сладър. Опа. Така. И готово! Сега само трябва да бъдат... Влязох в спрелвата. Това зелено трябва да е, нали? Или същия цвят? Това е същия цвят. Чакай, това трябва. Това е за много. Мале! И очила иска, виж? Верно, иска и очила. Служи му... Ето, генгста очилата. Служи му генгста очила. Стой, бе! Искам да е същия. Значи то ми дава 6+. И сега ще минем към татусите. Сега ти той няма да е доволен към. Гледай. Good job! Мале, най-добрия. Айде, добре от него. Лайк! Този брадата му ще бъде наистина много интересен. Той искам да гледай в очилата. Чакай сега. Първо трябва да го опаткаме. Добре. Мали, колко косми. Така. И сега нощ. Вежите са му... Чакай, първо да го боядисам.
да знам, че нагоре съм свършил. Опа. Добре, боядисването определено е доста готино. Тук да не памем брадата. Защо се състарява по този начин? Верно. Кой иска да е с бял коса? Брадата я иска в същия цвят. И... оу... жълто. А, това е за тримери. Оу... това ще бъде сега доста интересно. Това наистина няма да бъде лесно. Внимавай! Трябва да го оформиш първо, а така, добре, точно така. Отдолу е, че така, да, това ще остане. Сега не изпуснеш ножа. Няма. Какво ти казах? Добре, перфектен е. Перфектен е, спокойно. Никой няма да забележи. Тъмън се похвали колко съм добър. Ще зарасим след две седмици, спокойно. Гледай тук да направиш също. Или не, направи го и тук, за да изглежда се едно било сел. Чакай. Знаеш какъв е проблема? Че такива шедьоври не мога да ги повтарям. Точно. Ей, нищо, перфектен. Да. Остави му да пробвам мустакът на Хитлер. Какво? Ето бе! Да. Едно към едно е, само тъгла е в очилата. Като на снимката е, казвам ти. Айде, готов си, маняк. Искам 6+. 3 звезди! Я си ги е работа. Това направо махай, верно. Тръгвай си, среден за тебе. И така, време е да започваме с статусите. Фокс, какъв статус желаеш? Огънче? По принцип не бих искал огънче, не. Не помниш ли, че старото ми крил в GTA имаше... А да, по същия начин. Чакай, само че червено. Сега, какво трябва да направя? Това не е добра идея. Просто да го измиеш. Добре. И сега директно му забива инжекцията в главата. Чакай да го измия, хубаво. Да, и лицето. Мисля, че иска на ръката. Какво е това? Growers. Ще ви порасте ли патката? What the fuck? Кто иска такова? Готово! Курка пише, насрал се, какво ще прави, че няма време на козметичка ли? Чай са, гей са, колко съм добър. Да, давай. Остана, бе! Брат! Боц! Опа! Пак, какво прави, бе? Мале, мисля, че хвана рак! Фокс? Да. Оле, малех, ти какво направи? Става! Слагай го пак! Чакай. Да, ама въпросът ми е... Ама пак трябва да си очертаеш или? Или го виждаш? Знам. Не бе! Какво правиш? Не знам бе, маняк, боцко! Какво правиш, бе? Прави огън! Огън! там не е добра идея. Ето. Да. Я сега висми. Абе, те знаеш колко са ни улеснили? Как? До такава степен час просто да го надраскам и след това... Айде, готови сме! Добре, разбирам. Аз съм магиоз. Харесва ти? Гледай са. 10/10. 3 звезди? Разбира се, брат! Най-добрият татуист, ей! Отварям си студио за тато си и ви очаквам! Не ходете при него. Какво иска? По-къде иска да му направя? На главата. Ти ли си избираш място между тук да го правиш? Чакай малко. Не бе, разкари се от тука. Е, виж, от това къде се върти? Въртящото. Ляво. Нали знаеш, оп, а така. Не. Какво това, бе? Нямам представа. А. Това е колко да е голямо.
Къде мога? А, виж, виж, виж. Е, там има бутончета, огън, лице, глава, въпросителна. Къде бе? Горе лаво, слаб ли си или си слаб? Абе, не там горе лаво, където виждаше. А? Монитора. Тука? Да. И? Слаб ли си? Плаво. Аааа! А, сложи му едно. Сложи му това, да. О, перфектно, да. Така. Ахли! Така. Взимам инжекцията. О, не, моля, никой не ходете при него, казвам ви. Как бе? Ако, за... ако видите Васето на живо, бягайте. Мога ли да питам? А, да, перфектно. Идеално направо. Ама аз мисля, че ще хване рак на кожата. Да, да. При тебе със сигурност. Е, очите перфектно ги направи. Мале, какво лаки. Така. Опа! Да, измий се, а така. Здраво си доволен, едно към едно е! Я да видим. Сега дали няма да стане да ти забие един шамар? Окей, две звезди! Хареса му! Хареса му това едно на рамото! Знай си! Сърчице. В тая остана искам да знам какво има. О, сложи му! Не, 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 виж, рейнбоу от твото! Това право! Чакай, аз какво ще направя? Да. Гледай са! Гледай са! Добре! Правяме това! Ето така! Опа! Айде бе! Добре! Напълно готов е! Да! И сега... Чакай малко. Да. Оп. Цак. О, не. Това дали няма да е супер доволен? Няма как иначе, човек. Аз ти кам. Гледай. Две в едно. Топ. Айде. Сега, буквално той даже плаща по-малко и получава много... Хареса му! Видя ли? Аз съм! Значи, моите комбинации са най-добрите на света! А... Този е избягал от затвора. Да. Аз така. Той е бияч. Така. Нека последния татус го направим като хората. Само че... Да, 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 на окото. Така. Ей, трябва да му сложиш и е... такова... сълза. Това е да, да. Си убил човек. Е, не знам, няма как да знаеш дали е убил или не. Малко, това служи май. За всеки случай. Дали ще му хареса на лицето? Да. И аз така мисля. Е, Шон го иска някъде. Вярвам, лицето също върши работа. Май малко му влязох в окото. Няма проблеми. Така. Той там иска татуировка. Яба, той стана истинско емоджи. Чай брат ми да те завърта. А какво ни го за ръката, а така? А така? И какво викаш, се отяви, какви други работи имаме? О! Е, няма нищо. Розичка. А така, една розичка ето тука. Много парфа. Мило! Да излиза от носа, да, много мило. Оп, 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 оп. Перфектно. Това е следващият ерген. Да си знаете. Е, красота! Айде, майка ти те чака у вас, тръгвай! Гледайте му! Разбира се, брат! Така! Ох, еми хора, до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало и да искате още подобни. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар. Също така, линк към канала на Фокса ще успеете да откриете долу в описанието. И на всеки лайк той ще става малко по-висок. Вече пораснах! Благодаря ви, че гледахте! Бай и до утре! Айде!